Цената от 3 лева е валидна както за предварителната продажба, така и в деня на срещата. Билетите за vip зоната са по 30 лева. За ВИПа ще се продават и билети по 10 лева, които са единствено за лица до 18 години. Местата посочени на билетите няма да се спазват. Входът за лица до 12 години е свободен. Билетите за мача са в предварителна продажба на всички каси на ивенти в страната. Там се продават всички видове билети. За този двобой е предвидена и онлайн продажба с опцията Print and Home. Билети за срещата да се продават и в официалния фен магазин на Бероя, който се намира на стадиона Пота Язмото.